Намираме се в горски разсадник близо до София, където се произвеждат фиданки за залесяване. Тази оранжерия се вижда дълги лехи с малки фиданки на горски дървесни видове. Само семена, които са предварително окачествени за годност и кълняемост в горските семеконтролни станции, могат да бъдат засаждани тук. Никак не е лесно да отгледаш дърво от семе. Малката фиданка е крехка и нежна и се нуждае от много грижи през цялата година. Тя трябва да бъде поливана в точно определено време, да се засенчва при силно слънце. Тук фиданките са защитени от силни мразове, ветрове, от гризачи и други вредители. И когато след 2-3 години пораснат и са готови за залесяване, те се изваждат внимателно и се транспортират до местата, в които гората не може да се възстанови по естествен път, а е необходимо да се създаде нова гора. По-голямата част от българските гори се възобновяват по естествен път. Озрелите семена на дърветата се разсейват и от тях поникват млади растения. Това обаче се случва само на места, където условията са подходящи. Почвата е влажна, лятото не е сухо и горещо, зимата не е студена. Няма късни пролетни или ранни есенни слъни и много тревисти и храстови растения. Една част от горите обаче не могат да се възобновят без помощта на човека, който събира семена, произвежда фиданки в горските разсадници и ги залесява там, където гората сама не е успяла да се възстанови. Например, след пожар, нападение на различни насекомни вредители и други природни бедствия. Без професионалната и внимателна намеса на лесовъдите, тези процеси биха се случили много по-бавно, за период много по-дълъг от един човешки живот. Изведените здрави и силни фиданки се залесяват на специално определени места. Има два вида произведени фиданки с открита коренова система и с закрита коренова система. Те с закрита коренова система се отглеждат в контейнери, могат да се залесяват целогодишно и са с по-добро прихващане. Фиданките с открита коренова система се залесяват рано на пролет, преди дръвчето да е разлистило своите листа или в края на есента, когато е приключил растежа. Преди залесяването се изкопава дупка, която е съобразена с кореновата система. Дупката трябва да бъде достатъчно дълбока и широка, така че да не се увредят корените при поставянето им в дупката, защото власинките на корените са много чувствителни и нежни. От тях дървото поема необходимата влага и минерални соли. При закопаването трябва да бъде плътно покрито всички корени с пръст и да бъде пръста до кореновата шийка, частта, която свързва корените с стъблото, да бъде покрита с пръст. След като фиданките се залесят, за тях се полагат специални грижи следващите 2-3 години. При сухи лета трябва да се поливат, да се окопават, да се премахва нежелана тревна и храстова растителност. Повечето от създадените култури се ограждат, за да бъдат предпазени от прегризване, от гризачи и дивеч.